Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Аз съм Дейвид и днес ще отидем на разходка във Военно-историческия музей в София. Но преди това не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка и да оставите лайк на видеото. Преди да започваме, искам да кажа, че това е първият епизод от новата ни поредица забележителности, в която ще обикаляме различни места в България. А сега нека да започваме. Националният военно-исторически музей в София се намира на улица Оборище, която е на около 2 км от центъра. Той е създаден през 1916 година и днес, около век по-късно, музеят има външна експозиция, съставена от 256 танкове, ракетки, самолети, оръдия и други образи на бойна техника. Като дворът е много интересен и силно препоръчвам да го посетите. В двете сгради на музея са изложени около 28 000 експоната, сред които са хиляди оригинални картини. Сред тези шедьоври на изкуството са автопортрета на Александър Батенберг, Георги Сава Раковски, Левски основава революционен комитет, много битки, битката при Клокотница, както и битката при Върбишкия проход и още много други. Вътре в музея са изложени и много униформи, прожекции има, мечове, картечници, пушки, като могат да се видят и някои статуи и макети. А сега ще ви оставя малко да погледате. Музеят е в 100 национални туристически обекта под номер 59А. Ами това беше за днес, приятели. Благодаря ви, че изгледахте това видео. И на мен лично много ми хареса музея, така че ви го препоръчвам и до нови срещи!